Здравейте! Сега ще ви покажа моя Nerf Maverick R6. Ето Maverick. Добре, изчакайте една секунда да го зареда. Така. Ще го опитам, ще стрелям върху ето от това зайче, понеже нямам брат. И ще стрелям срещу него. Добре. Искам да го зареда. Има 6 стрелички. Даже от втория удар падна. Само да видя къде ми е другата стреличка. Ето я. Тук. Само да я взема. Така. Сега ще се опитам да ви покажа как се зарежда. Обаче понеже снимам с една ръка и не знам как ще стане. Значи ето това копче тук се натиска, за да се отвори по този начин. И сега виждате къде има празни дупчици. Ето тук има. Ето. Сега да взема стреличките. Сетих се как. Ето така. И тези стрелички се пъхат по този начин. Ето така. И се бути после. Ето. След това от тук се зарежда, но преди това се натиска ето това копченце и тогава се зарежда. Защото иначе ако го заредите така няма да стрелям. Пробвал съм. Или не знам, може и да стреля сега ще пробвам. И така стреля, но това копченце не знам за какво е. Ако някой знае, нека да ми пише коментар и да ми каже. Благодаря ви, довиждане.